за Христос. Но тези знания и познания и практики са поне 8000 години преди раждането му. Край. Така е. Поне. Хилядолетна история. Хилядолетна. Искат хората да видят как, къде трябва да се шляпа. Добре. Ето, докато Георги шляпа, Милка може да ви покаже кои са четирите основни зони. Ето. Направо им разказвай. Ето. Но тук ще застана. Да, застани. Едната зона е тук. Можете да пробвате. Може да пробвате за една минута. Айде, една минута практика. Две. Просто да разберете за какво става. Точно така. Ето това. Дигнете. Дигнете ръката преди да тръгнем. Това е най-важната зона, защото е директно върху сърцето. Няколко минути. Добре, 5 минути. Сега ще ви покажем всичките. 5 минути преди да тръгнем. Ето, 5 минути започна времето да тече. Георги, Георги! Тя трябва още малко. Добре. Аз и казах, това е темпото и силата. Добре. Как е положението? Да, добре. Мога да шляпам и тук изобщо не боли. Отначало мога да боли. Постепенно, постепенно. Дай на дясната. И на това смелим е маса. И на това смелим е маса. Аз препоръчвам на всички да правят 5 минути преди да тръгнат. Може да се удрежете и вие пробвайте. Препоръчвам на всички да усетят, иначе няма смисъл. И всички в ритъм, за да има един общ ритъм. Ето така. Всички в ритъм. Давай преди. В ритъм са всички. Точно така. Пробвайте и вие върху брех. Тогава тук правим. Тук, да, да. Който не може на ръката долу. Останете на семинар. Не се притесняй. Това е сърцето, не може да се ориентира, че пада. Абсолютно. Да, който не може там, ето тук. Ето това нещо. Ето тук. И всички притъм, притъм. Тук. Другата зона е тук. Менете само на едно място 5 минути. Който е започнал на лаката, да не спира там. И когато се прави, трябва да се прави на нивото на поносимата болка. Ето едно мало момиче с сериозни проблеми с сърцето. Не само то, не само то. 95-98% от хората. Не ли се тука? Къде ще да правила? 5 минути. Дух и пара. Имаме още 2 минути, само на една ръка и на едно място, моля. На една ръка и на едно място. 20 минути. 5 минути само на едната ръка. 2 минути е 0. От 5 до започна. До 20 до 31 часа. Когато се практикува пай да маджин, се затварят очите, ръката се свива така и работим за себе си. Хайде една минута да работим за себе си.
бързо! Ритъм! Еднакъв ритъм, защото това е вибрация на всички. Ръката трябва да има опора, по-добре е така супор. И така на ръката. Ставай на едно място. Кажа още нещо. Когато правим байда, какво казваме на себе си? Благодаря, прости ми, съжалявам и обичам те. Байда се прави с любов към нас самите. Благодаря ви, уважаеми.